Shadowhex, мен е Балмапой. Днес играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играем един дедматч, който се казва Maze Bank ДМ. ДМ е дедматч, не знаете. Това е къстъм дедматч, който е върху граната Maze Bank. Знаете, добре да започваме. Фул е. Може би доста отдавна сме играли дедматч, който се запълва абсолютно всичките места. Добре да видим сега с кой ще сме в отбор. То няма значение като цяло. Може би повечето хора ще бъдат от моя клан. По-скоро Крю. Така, аз съм от втори. Заложи, ако искат. Не, няма смисъл. Всички са от BG Nights. Тук сме рандом, добре? Няма смисъл, човек. Някой заложи майко 7000. Не, това май ти го направи. Аз ли? Ау. Без диск. Добре, дал съм реди. Като цяло само един човек от нашия отбор. Не бе. От наш отбор всички са реди. Да, защо пише unready? Не знам. А може би този отзад, дето не му се вижда. Да, то е 100%. А тук всичко е реди. Добре, те са заложили 11 000, сигурни са, че ще ни победят. Да видим обаче. Закупих ли патрони? Той защо изписали ми? Не, обаче отляво на теб и за теб. Тук има оръжие, така съм го включил явно. Добре. Не, просто така си го направили ми. Това е MP9. Добре. Господи, за малко да се хвърля. What the fuck? Айде, остана. Yes. Пази се. Добре, аз тук сега нищо не виждам. Някой от нас ще умря вече. Там няма никой, добре. Добре, няма да е зле на някъде да тръгнеш. Няма да е зле, обаче да не умирам. Защото виждаш колко... Там има един. Да, виждам го, чакам го обаче. Не мога да реагирам толкова. Давай. И... Давай. Убих го. Yes. Имаш Убих ли го? Мисля, не знам, мисля, че ти даде. Там имаш един гръмни бе. Защо той бе? Как му би през стената? Той се вцеляше в рамото, смисъл в ръката. Ти стърчеше. Уоуха. Охо, АК-47. Супер. Ама лошото е, че съм по средата. И съм прекалено близко до тях. Натам са те, нали, да не атакувам на обратната страна? Не знам, мисля, че са натам. Чакай. Не, какво? Ужас. Майко мила, дръж се! Дръж се! Нямам думи. Аз исках просто да се скрия там, мислех, че са сложили някаква... Защо нас някъде са сложили, а някъде не са? Объркващо е, момент. Добре, по-бързо действай. Защо не може настрани да се... то не се вижда от бялото. Добре, че тук става мазало сега. Скри се тук. Скри се. Момент, че рамото ми стърчи. Още ми стърчи, бе. Там горе. Директно хедшот, така. Директен. Някъде тук долу има. Да. Този контейнер е май там. Това е влак. В смисъл не е влака. Ето там. Давай, гръмни го този. Давай. Не. Ужас. Прекалено бързо стават действията. Добре, 9 на 9 като цяло ще бъде доста спорен 10 минутен дедматч. Като цяло вече 2 минути минаха. Добре, спри да повтаряш това като цяло. Той хората... За ти го повтаряш вече. Аз ти казвам да спреш да го повтаряш. Хората ти пишат в коментарите, ама ти пак продължаваш. Чакай, не ме бутай. Не, пази се, бе. Добре, как сме се наредили тук сега някой с базука, ама няма. Не мога. Давай, гръмни го сега, какво чакаш, Давай. Господи, как ми го прехвърля, бе? Давай, защо не иска? Как ме стрела през стената, бе? Отстрани отляво. Не, бутат ме. Ужас. Виж отляво този бе, човек. Чакай. Човек, той ме бие през стената. Добре, там вече няма никой. Там има един. Рамото ми се вижда. Там има един, гръмни го този. Там бе, не го ли виждаш? Убих друг. Там този там горе те уби. Тефтерчето ме уби. Добре, сега мисля от тук. Не, нямам патрони обаче. Прекалено малко патрони имам. Да видим от тук. Ето там. Опа. Не. Това човек ли там или така ми се струва нещо, че... Човек е. Защо не ми го маркира, бе? Много далеч явно. Страни. Не. Уби го този долу. Какво чакаш, бе? Чакай, нямам патрони. Уби го. Някой го уби преди нас. Уби го, ти се колко патрони имам? 4. С 4 патрона какво ще направя? Дай си друго оръжие включи. Другите не са добри на далеча стрелба. Сега какво се направи? Трябва да става за долу да си взема още амуниции. Ама рискувам живота си.
На теб, отясно. Чакай! Ужас, той ти Гей направи. парти! Аркеол ти направи отгоре. В момента амуниции. Така, АК-47. Добре, по-бързо. Къде са ми Не амуниции? знам, включвай другото оръжие, човек. По-бързо, сега ще убият. Чак сега се добавиха. Добре, тичам спокойно. Води ми... Не, те ни водят. Еми, ворът. Давай хранило сега. Това тъпо нещо, защо са го сложили тук? Добре, всички сме снарили като... Не. Обратната страна. Не. Парашут. Нямам парашут. Нима сме човек по-малко. Някой май лефна. Ето, сега защо не го убиеш този горе? Къде отгоре бе, човек? Еми, то... Не знам, човек, как не ги виждаш. От другата страна. Чай, аз съм с пистолет, бе. Къде е? То на карта никъде не се вижда. Еми, сега ги избиха, мисля, че. Чакай. То къде маркира, няма що. Добре, има ли някой според теб по тази страна тук? Да, там. Ето го. Еми, те са от другата. Давай гръмнил. Защо не стреля? Еми, ако беше тук, да беше го гръмнал вече. Ето, аз какво ти казах. Добре, как те толкова бързо, аз толкова бавно? Еми, главата ги целя. Не знам, значи. Добре, там долу, ако се спомня, някой ще бъде хубаво. Там е наш. Добре, наш е. Сега ще чакаме просто оттам да се появи някой. Отиди надолу според мен, така няма какво да чакаш. Или освен не тук да се скрия. Не. То тук е малко дебилно, главата ни стърчи. Не ми стърчи, някой ще ни пръсне мозък. Добре, Добре, отляво сега. Отляво виж къде си ти на картата. Добре, там само, че не го виждам. Тук някъде трябва да има някой. Стреля се, но никой не виждам. Добре, някой се... Ето го, показва се там. Чакай. Къде? Отляво беше този. Виж на картата къде премина. Ето аз следи един човек, а мене ме следят силно 1000 човека, само да ти кажа. Пази се... Господи мили. Отляво сега, скри се бързо там, скри се. И сега гледай наляво. Този е в вагона. Чакай, давай, гърми. Добре. Ама имам А30 патрони, добре. Ама гръмни веднъж да ти се презареди. Добре, гръмни го сега в главата. Не умря. Ама, жив съм. Не, пази се рамото. Господи, ето го, там долу е. Ужас, този пана. Виж, там се скрил, там се скрил. Да, знам, ама, не ме бутай! Господи ми. Бутна ме. Ужас. Направо ме закопа тука. Добре, поне се брои за самоубийство, това е добре. Не им дава точки. Имам още 16 патрона само. Този при вагона. Тук. Чакай само да взема това. Патрони. От тука да ги стрелям. И тук може, да. Ама не, те го биха вече, убиха го, няма смисъл. Отиди напред там. Добре, ние изоставаме само с един кил. Това е много тъпо нещо. Отляво е по-добре. Ама отляво ми взимат местото. Ще го бутна, какво да направя? Чакай, ето го! Чакай. Чакам. Дай, появи се, бе. Там горе има един. Двама са даже. И то там не може през... Господи. Ще убият. Пази се. Ще убият. Внимавам. Давай гранилото от ти горе. Добре, разбих му канчето. Не, аз не съм го убил. Добре, някой уби го този. Давай, стреляй. Презареждам. Чакай. Там горе. Чакай, тук има някой. Добре, гръмни го този там вече. Долу. Момент, тук станахме много хора. Не, къде ме стреля някой отстрани от влака? Отляво. От влака. 41-41, доста успорен детмач. Къде съм? Омага, сега съм във вагона. Добре, скри се сега. Там долу, убий го бе, не, то е наш. Това е наш. Значи трябва да отида от другата страна. Така, натам нападаме. Ето го, гръмни го в главата съвсем. Не, те ме виждат. Съвсем спокойно трябваше да го гръмнеш. Съвсем спокойно, ама те ме виждат. Знаят, че съм тук. Чакате там. Давай сега. Не, чакате. Чакаме, знам. Давай, директно докато стреля. Айде, Господи, в главата го стрелях. Това долу е било армор. Давай, грами го той докато се скрие, бе. Господи, не го учих нито веднъж. Давай, да. Изчезна. Виждаме. Добре, разби му главата на този. Човек, парате 45 на 43. Грами го в главата по-бързо.
Колко трябва да изядат патрони? Ти не го стреляш в главата, бе, човек. То виж, ти го стреляше в гръдния кош. В рамото там. Там долу. Давай, гърми. Давай. Давай. Пак. Презареждам. Пак. Айде. Не! И на теб ти бърсаха глава. Добре, водим обаче. Yes, Остават една минута. Добре, да видим. Имаме реални шансове да спечелиме. Хубаво, че самоубийствата не се броят. Добре, скъде си тук. Господи, там има, мисля, че някой. Дай. Не. Добре. Чакай. Тук не се вижда, аз тук не мога. Бил този отгоре, бе, човек. Той се разхождаше най-спокойно горе. Взех 5 кинта. Там, виж. Чакай, нека се появи само. Той сега ще се появи. Опа, има някой във. Давай, стреляй. Добре. Не, някой ще му бие. Крис. 50 на 50. Някой има във влака. Го як. Виждаш ли го? Да, давай, гърми го. Не мога през това, май. Гърми го. Той не може да го Чакай, партира. преди малко ще убие така. Да. Ще убие. Чакай, аз ще отида. Сега ще убие нашето така. Не, нашия, какво правиш? Той ръшва. Ръшва, ама му ръшнаха главата. 55 на 52. Стой. 56, стой. Стойте, никой да не мърда. 5. 4. Стой! Всичко се крие, бързо! 1, печели. Честита победа. Yes. Доста отдавна не бях печелил дет матч. А те заложиха 7000. А те ми каза да не залагам. 1,50 коефициент беше. Да. Трябва да заложиш сигурно, не знам. Ого, 12 000. И дигнахме ранг. Супер направо. Дори да видя аз с каква статистика съм. Не очаквам да съм с най-добрата. С най-зле според мен. Да видим обаче. Ето да. Чакай бе, аз съм скорнал 5. Ама кюрейта ми е повече от този, от предпоследния и предпредпоследния. Кюрейта ми е доста висок. Добре, 10 пъти съм... Дай лайк, бе. Умрял съм само 10 пъти. Не съм... Добре, това беше всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля ви харесате го, оставете по един коментар и се абонирайте за нашия канал. Бъдете чак с нас. Ще видим в следващия клип. Чао!